Здравейте, приятели! Аз съм Юлиан Маринов от FlashGate и в днешното видео искам да ви дам 5 идеи за това какъв бизнес можете да извършвате от вкъщи и в същото време да е достатъчно надежден и възможен за реализация. Много хора, особено по време на пандемията, се замислиха за това: окей, в момента не мога да извършвам нормалната си дейност или от работа ме освободиха временно, докато не ми премине всичко това нещо, и започнаха да се замислят: окей, какъв бизнес мога да създам аз от вкъщи. Други хора пък просто нямат работа или нямат друг избор, или да речем някой може да бъде инвалид, или пък да бъде майка, която гледа децата си, но пък има някакво свободно време от вкъщи и си казва: какво мога да направя, за да изкарвам малко допълнителни пари? Е, искам днес да ти дам няколко идеи за това. На първо място, копирайтинг. Защо казвам, че е на първо място? Защото най-вероятно от всички опции, които искам да ти предложа, от всички идеи, които искам да ти дам, най-лесното и най-вероятно нещо, на което можеш да си способен, е копирайтинг. Или иначе казано, да пишеш креативно. Дори ако не си способен, е сравнително лесно да започнеш с някакви уроци или онлайн курсове, с които да стартираш, и въпреки да не си на много добро ниво, с опита да започнеш да вдигаш левел. Копирайтинг на практика можеш да го използваш, за да помагаш на хора и бизнеси, които имат нужда от текстове, било то за блогпостове, било то за да изглежда много по-добре уебсайта им и да звучи много по-професионално, чисто и просто като текст. Повечето хора имат добър правопис, особено тези, които са завършили едно добро образование, се очаква да имат добър правопис. Ако четеш книги, със сигурност имаш също така един богат речник, и със съвсем малко насоки онлайн от YouTube видеа или платени курсове, които между другото не са много скъпи, реално можеш да започнеш да се издигаш в тази сфера и да предлагаш услугите си. Има групи в Facebook от рода на фриленсери или подобни, които реално ти предоставят възможността да предложиш услугите си или да видиш хора, които търсят такива услуги. Може да започнеш на много по-ниска цена, ако нямаш опит, и малко по малко, работейки от вкъщи, всъщност ти чрез опита да вдигаш качеството и цената си, и по този начин всъщност да развиеш един бизнес от вкъщи. Това е първата опция и може би най-достъпната за по-голямата част от хората. Какво друго обаче мога да ви предложа? Повечето хора, които имат уебсайт, като бизнес уебсайт или бизнес блог, най-често те, освен копирайтер, имат нужда и от хора, които поддържат социалните мрежи. Но всъщност много повече бизнеси имат нужда от хора, които да поддържат социалните мрежи. Да поддържаш Facebook, примерно, не е нещо много сложно, но трябва да имаш познания и креативни идеи. Това не е като да просто да постваш някакви си снимки, някакви картинки. Трябва да имаш минимални умения в това да създаваш нещо, което е интересно за хората и в същото време полезно. В същото време да имаш достатъчно добра дисциплина и концентрация, за да можеш да го правиш в голям обем. По този начин ти реално можеш да обслужваш малки, средни и големи клиенти, в зависимост от това колко реално добър си. Естествено, работейки сам, не можеш да обслужиш 50 клиента от този тип, би си направил фирма и би имал служители, ако си стигнал това ниво. Но, работейки сам, съвсем спокойно можеш да стигнеш една доста добра и стабилна заплата на месец, защото другия плюс на този тип работа е, че не работиш с един клиент, а можеш да работиш с примерно 3, 4 или 5. Това ти дава допълнителна финансова стабилност, защото ако ти загубиш един клиент или един клиент се откаже, ти не губиш всичко и можеш да го попълниш с друг клиент, да попълниш неговото вече празно място. Но това е нещо, което е сравнително лесно да научиш и в което можеш бързо да израснеш, ако си добър и най-вече ако имаш добра дисциплина и креативност. Окей? Така ще отидем към третата идея за днес. Дропшипинг е дума, която е доста често използвана, особено в всички Facebook групи, където се говори за предприемачество, се изкача някой, който нарича себе си дропшипър. Това на практика е човек, който продава стоки, които реално няма. Примерно, аз имам този химикал и мога да го пусна да го продам в OLX. Но може Петко да има 10 000 такива химикала и аз да се договоря с Петко за цена на бройка и да ги продавам, и в момента, в който някой се поръча 1, 5 или 10 химикала, аз да пиша на Петко и да му кажа: Петко, изпрати 10 химикала на този адрес, ето ти парите, защото ти взимаш първо парите от клиента, които са с малка наценка, така че да спечелиш ти, и останалите ги даваш на Петко, за да му платиш за химикалите, които той лично изпраща към твоя клиент. Ето как ти, без да имаш
първоначална инвестиция или капитал, можеш реално да продаваш продукти, които няма нужда да притежаваш или да складираш някъде. Разбира се, най-разпространеният начин за дропшипинг е най-вероятно в eBay или онлайн магазини, които са на световно ниво. По този начин можеш да купуваш от някъде продукти, които да ги продаваш там, или дори да намериш собствени доставчици. Ако темата ти е интересна, много ти препоръчвам да хвърлиш едно око на видеото, което направихме с Алексей Киряков, който е доста успешен дропшипър, смея да твърдя един от най-успешните в България, където говорим за всичко от начало до край, неговата история, как е започнал и какво прави в момента, може да ви бъде изключително полезно и интересно. Просто кликнете ето тук горе, за да го видите. Друго нещо, което можете да правите, е частни уроци онлайн. Нали се сещате, когато се кандидатства за гимназия или изпити преди гимназията, след 7 клас, поне бяха когато аз учих, ходим на курсове, било то по математика, по български език, литература или каквото и да е друго. Има много учители, които го правят. Ти отиваш при тях, те те обучават срещу заплащане. Сега обаче е малко по-различно и малко по-нормално това нещо да се прави онлайн. Само че в същото време спектъра от теми, на които можеш да обучаваш някой, е много по-широк. Аз, например, разбирам от фотография. Мога да ти давам уроци по фотография. Разбирам от бизнес. Мога да ти давам уроци по бизнес. Всъщност, в нашия уебсайт можеш да намериш, че ние предлагаме, всъщност аз конкретно, предлагам услугата консултация, бизнес консултация. По този начин ти можеш да платиш, да се чуем или дори видим във видеоразговор и аз да ти помогна за разрешаването на конкретен твой бизнес проблем или да ти помагам в процес, който ти трябва, през който трябва да минеш за твоя бизнес. И аз получавам заплащане срещу това, срещу тази услуга. Но ти можеш да предложиш същия тип услуга в коренно различни сфери. Било то рисуване, било то психология, било то... дори нещо екстремно от рода на бойни изкуства. Не можеш ли да преподаваш бойни изкуства онлайн? Да, би било малко по-трудно, но е възможно. Толкова много неща, които ти знаеш как да правиш, можеш да ги преподаваш онлайн. Защо не дори уроци по готвене? Представи си, в днешно време има много млади момичета, които не са способни да завъртят една добра мусака. Ако ти знаеш как да го направиш, защо пък да не ти платят 10, 15 или 20 лева за един час да им покажеш как се прави мусака и те до края на живота си да знаят как да правят една наистина страхотна мусака? Защото ти, за да показваш нещо, трябва да си наистина добър в това. А ти със сигурност все в нещо си много добър. Защо тогава да не го предложиш като услуга? И в същото време това ти позволява да бъдеш където и да е, стига да имаш една уебкамера или дори в много случаи просто телефон, за да можеш да комуникираш с твоя клиент и да му даваш напътствия. Само трябва да бъдеш добър и да знаеш как да продаваш услугата си. И последното нещо, което пак е сравнително лесно и можеш да го правиш вкъщи, но съм го оставил на последно място, защото е малко по-завъртяно за реализация, то това е да произвеждаш собствени ръчно изработени продукти и да ги продаваш в собствен e-commerce сайт. Или иначе казано, на тебе ти хрумва, че можеш да правиш такива шапки. Измислям си нещо. Правиш тази шапка, снимаш я с телефона си, правиш едни хубави снимки, правиш един хубав сайт на WordPress с WooCommerce, онлайн магазин и започваш да ги продаваш. Измисляш как да привлечеш вниманието на потенциални клиенти, вкарваш малко пари за Facebook реклама и започваш да продаваш шапки, защото това е което правиш. А защо не? И нещо много по-сложно или много по-скъпо. Само се замисли, всъщност колко такива бизнеси и сайтове съществуват в България? Само в България са хиляди, на световно ниво са милиони, защото всеки на практика може да го направи. Да, естествено, много по-различно е някой да направи професионална снимка на шапката, но защо не стартираш със снимка с телефон? Не дай да използваш това, че нямаш достатъчно средства да платиш на един фотограф, за да не стартираш целият този проект. Ще направиш снимки с телефон. Може би не можеш да платиш на един професионален веб-дизайнер, за да ти направи уебсайта, но пък можеш да гледаш видеоуроци и всъщност да направиш то-горе приемлив уебсайт. Да, няма да има всички функции, няма да бъде толкова подреден, може би няма да бъде толкова бърз или да има толкова опции, колкото би имал, ако платиш сума пари на някой, който се занимава с това нещо 10 години, но можеш реално да стартираш. За това говорим в това видео. Най-важното нещо е да избереш една идея и да стартираш. След това, всяка една от тези идеи всъщност съм е подбрал по такъв начин, че ти да можеш дори безплатно да се образоваш и да станеш по-добър или по-добра в тази дейност. И наистина не изискват, като за старт, огромна инвестиция от време.
можеш да започнеш съвсем малко. Ако ти дори ходиш на нормална работа, имаш 3 свободни часа на ден. С тези 3 часа на ден, правилно инвестирани, всъщност ти можеш да създадеш един допълнителен приход и освен нормалната си работа, да си работиш вкъщи допълнителен бизнес. Нещо, което съм видял много приятели да правят, и то с успех. Просто се изисква постоянство, дисциплина и креативност. Приятели, надявам се това видео да ви е било полезно, защото аз и много мои познати, ако бяхме чули тези идеи преди години, реално щяхме да бъдем много по-далеч. И затова благодарение на YouTube и социалните мрежи в момента можем да споделяме тази информация. Ако имаш приятели или участваш в Facebook групи или на някакви такива места, където други хора могат да почерпят опит или идеи от това видео, защо не ги споделиш там? Ако за първи път гледаш наше видео, препоръчвам ти да се абонираш за канала ни, кликвайки върху логото и след това върху камбанката и също така да разгледаш допълнителни видеа, които най-вероятно ще ти бъдат интересни. Аз съм Илиан Маринов и ще се видим съвсем скоро в следващото видео. До нови срещи!